Както показва самото название, ръкопис се нарича текст, написан на ръка с помощта на истинско или метално перо върху пергамент, папирус, хартия или друг подходящ материал. Преди изобретяването на книгопечатането, основният начин за разпространяването на писменото слово е ръкописът. През античността за писане на ръкописи се ползва папирус, изработван по специална технология от палмови листа. Папирусът е изобретение на древните египтяни. Появява се още в 4-то хилядолетие преди Христа, вероятно едновременно с появата на писмеността. През епохата на елинизма в малоазийския град Пергам е изобретена алтернатива – пергаментът, произвеждан от обработени животински кожи – телешка, овча или козя. Той се оказва по-удобен и скоро се налага като основен материал за създаване на ръкописи под формата на свитък или книга. Пергаментът, употребяван в българските скриптории, е бил добиван главно от местно производство. Това проличава от неговото качество – малко по-груб и по-жълтеникав на цвят. Материалът, произвеждан от кожи на неродени агънца и яренца, е бил най-скъп. С него се правили книги по царска поръчка. Хартията е изобретена около 2 век. Тя се произвеждала чрез пресоване на влажни растителни влакна и се смята за едно от 4 велики изобретения на Китай. През 8 век арабите разкриват тайната на производството и го пренасят в Европа през 12 век. В България хартия се използва от втората половина на 14 век, където е внасяна от венециански търговци. Подобряването на качеството на хартията по-късно допринася за успеха на Йоханес Гутенберг в създаването на модерното книгопечатане. През средновековието са разпространени основно 2 вида ръкописи – свитък и кодекс. Свитъкът представлява дълга лента папирус, навита на руло. Използван бил най-вече през античността, по-рядко през средните векове. Кодексът или така наречената книга се състои от листи, подредени в коли, които от своя страна са съшити една към друга. Използва се масово през средновековието. Макар и рядко се срещат книги и с необичайни форми – сърце, кръгла, специални кодекси, предназначени за носени на колан. За Стария и Новия Завет се създавали двустранни кодекси. Тъй като пергаментът бил много скъп материал, той е бил използван многократно. Ръкопис, чието първоначален текст е бил изтърган от пергамента и листите се ползвали за написване на нов, се нарича палимпсест. Благодарение на останалото в микрогръпавините багрило, по-старият текст също може да бъде разчетен, например, чрез снимки в ултравиолетова светлина. Много известен палимпсест е Библията от 5 век от Египет, чийто текст през 12 век е бил заменен с друг, така наречения кодекс Ефремии Рескриптус, съхраняван във Френската национална библиотека. Свързани с България са Боянският палимпсест и Ватиканският палимпсест. През средновековието ръкописните книги се изработвали в специални работилници, така наречените скриптории.
които обикновено се помещавали в манастирите. Единственият добре запазен манастирски скрипторий, не само в границите на средновековна България, но и в ареала на Византийската империя, е открит при археологически проучвания в княжеския манастир на Свети княз Борис край Варна. Че това е бил наистина скрипториум, е видно от намерените в насипа на сградата писала, така наречените стилуси, които са били използвани за писане и обучение върху восъчни таблички, както и от откритите бронзови закопчалки за книги, около 50 броя. Написването на текста и украсата на книгите било дело на монаси-калиграфи, краснописци, специализирали се в тази дейност. Като правило, един човек четял на глас текста, а други пишели под диктовка. Буквите се изписвали красиво, шрифтът им се определял от епохата и региона, в който се създавал ръкописа. В България най-старо е уставното писмо, заменено около 12 век с полуустав, а от 14 век насетне е въведен скорописът. Освен църквата, през средновековието поръчители на ръкописни книги са владетелите и аристокрацията. Понякога за тях биват изработвани книги богато украсени с различни декоративни елементи, заставки, маргинални указатели, завършици, така наречените концовки, миниатюри. Украсата на ръкописите може да се състои както от сравнително прости геометрични и растителни мотиви, така и от детайлно изрисувани сцени на цяла страница. Книжната миниатюра достига до съвършенство в Византия и в страните от Западна Европа през средновековието. Характерът на изображенията се определя от типа на книгата – религиозен, светски, научен и съдържанието на текста й. Първоначално в миниатюрите на книгите преобладават библейските теми. В епохата на развитото средновековие към тях се добавят портрети на държавни, военни и църковни дейци, както и на дарители, поръчители на ръкописи, а по-късно големи исторически събития, държавни, церемониални, празнични, религиозни, бойни и ежедневни сцени. Като материали за рисуване се ползват туш и перо, акварел, темпера, гуаш, златен и сребърен варак. Глаголическите ръкописи, основните орнаментални мотиви са плетеницата, лентата, кръгът и квадратът, като по-голямата част от тях – Зографско Евангелие, Мариинско Евангелие, Синайски псалтир – са украсени с заставки, както и с множество инициали. По време на златния век на българската книжнина се развиват и българските ръкописи, и макар че от тях няма запазени, за нивото им свидетелстват по-късни преписи, правени главно в Киевска Рус, като Остромировото Евангелие, Мстиславовото Евангелие и Учителното Евангелие. Манасиевата хроника е богато илюстрован български средновековен писмен паметник от 14 век, превод на световната летопис на ромейския писател Константин Манасий. Обхваща събития от сътворението на света до началото на управлението на ромейския император Алексий I Комнин.
Преводът е направен в периода 1335-1345 година по заповед на цар Иван Александър и има 19 добавки, свързани с българската история. Запазени са 5 преписа. Томичовият псалтир е среднобългарски илюстрован ръкопис също от времето на цар Иван Александър. Той е смятан за едно от най-значителните произведения на Търновската книжовна школа. Датира от около 1360 година. Украсен е с 109 цветни миниатюри, с няколко цветни заставки и с множество орнаментирани заглавни букви. Пази се в Държавния исторически музей в Москва. 4 Евангелието на цар Иван Александър е илюстрован ръкопис на среднобългарски език, преписан през 1355-56 година от монаха Симеон за цар Иван Александър. Масовото навлизане на книгопечатането довежда до постепенно изчезване на ръкописите. В България, където книгопечатането е възпрепятствано от страна на властите в Османската империя, ръкописни книги се изработват до 19 век включително. Писарски средища в периода 15-18 век, в които се създават ярки образци, са Етрополската школа Стребник на иеромонах Даниил, Карловско-аджарската школа с Пентикостара на поп Йовко и Октоиха на Станко Граматик, Кукленската школа със служебния миней за месец юни на Кръстю Граматик, Котленската школа с Котленския сборник от средата на 16 век и сборника от слова на Йосиф Брадати от Рилската школа.